Днес ще се научим как да правим лунен поздрав Чандра Намаскар. Ръце пред гърдите, бавно назад, протягаме се наляво, след това надясно. Завъртаме се в широката част на постелката и заемаме позата на богинята. Краката са в страни, ръцете са в мудра. Дишаме. Преминаваме в звезда, поглеждаме надясно, спускаме се към десния глезен, поглеждаме към тавана или небето, задържаме. От тук лявата ръка слиза към дясната, главата към коляно, падаме в напът, поглеждаме тавана, вдишваме. След напът преминаваме в страничен напът. Преминаваме към мала асана и напът с другия крак. Ляв напът, поглеждаме нагоре, вдишваме. Изправяме тялото, коляно към главата, поза триъгълник, поглеждаме тавана, протягаме се и връщаме в звезда. Отново приклякаме. Ръцете пред гърди издишваме и събираме краката с лек подскок.